Присъственото обучение остава. Електронно ще учат само контактните на заразените учители и ученици, заяви просветният министър Красимир Вълчев. Не предвиждаме цялостно преминаване на системата към обучение в електронна среда. Това, което обсъдихме, избрахме през лятото, впрочем във всички страни се случва, е превключване. Превключване за отделни паралелки. Докато има пандемия, пенсионерите ще получават добавка от 50 лева месечно. След това ще има индексация, обяви премиерът Борисов. Докъде ще стигне ескалацията на напрежението в Нагорни Карабах? ООН и Съединените щати призоваха за незабавно прекратяване на сблъсъците. След у нас 18 започва. Добър вечер. Още учители заразени с COVID-19 и още няколко паралелки на обучение онлайн. В Габрово е първото частично затворено училище в страната заради вируса. Но образователната система няма да премине изцяло към електронно обучение. Това заяви министърът на образованието Красимир Вълчев при посещението си във Варна. Подробностите в репортажа на Петър Дойкински. Всеки ден средно 8 преподаватели с положителни проби за COVID-19. За сега здравните власти не предвиждат масово тестване на учители и ученици. Ние имаме един нормален ръст на нормален брой процент на заболелите ученици и учители. Към вчерашна дата учителите в училищата, които са заразени, са 68 констатираните случаи, без тези 16, които добавим, стават 84. При положителни проби на ученици и учители ще се карантинират отделни паралелки, каквато е практиката досега. Не предвиждаме цялостно преминаване на системата към обучение в електронна среда. Това, което обсъдихме, избрахме през лятото, впрочем във всички страни се случва, е превключване. Превключване за отделни паралелки. Надявам се да няма за цели училища, цели общини и цели области. За да останат учениците в класните стаи, трябва да се спазват всички мерки, определени от здравните власти. Министерството на здравеопазването каза, че ще има прагови стойности, при които ще се дават предписания за преминаване към обучение в електронна среда, но те ще бъдат значително по-високи от сегашните. Разпространението на вируса в училищата е в допустимите стойности, заяви министър Вълчев. Данните сочат, че едва 4 от 1000 паралелки са под карантина и основания да се затварят училища няма. Когато говорим за прагови стойности, те ще бъдат прилагани на ниво община, на ниво област, но не и за цялата образователна система. Целта ни е максимум присъствено обучение. Във Варна министър Вълчев откри ремонтираната сграда на Варненската търговска гимназия Георги Стойков Раковски. Вече ви казах, че средно училище Райчо Каролев в Габрово е първият случай, в който може да се говори за клъстер на инфекцията. Там 16 учители дадоха положителни проби за коронавирус. Здравните власти проучват каква е причината да се заразят толкова хора и дали са носили предпазни маски. Тази сутрин в класните стаи влязоха само децата от първи до трети клас. Междувременно продължава и тестването на непедагогическия персонал там. От Габрово с повече подробности. Сега включваме Мирела Дончева. Здравей, Мирела! Здравейте! Рязък скок в броя на заразените и усложнена епидемична обстановка отчетоха днес от регионалната здравна инспекция в Габрово, тъй като в рамките на последните 3 дни 40 са потвърдените положителни проби за COVID-19 на територията на областта. Сред тях са и 16-те учители от училище Райчо Каролев, което, както знаете, днес частично беше затворено. Над 70% от учениците преминаха в дистанционна форма на обучение. Към този момент никое от децата не е проявило симптоми на заболяването, но от ръководството на училището, както и от РЗИ, апелират родителите да потърсят незабавно лекарска помощ, ако забележат
първите симптоми на заболяването. Както и ти каза, днес в класните стаи влязоха присъствено само учениците от първи до трети клас, но при стриктно спазване на противоепидемичните мерки. Те влизаха в училището, разделени на потоци от три различни входа. Но подробностите обобщаваме в следващия репортаж. Първи положителни проби за коронавирус са дали две от учителките в Габровското училище, след което е тестван целият педагогически колектив. Оказало се, че общо 14 техни колеги също са положителни. От днес училището е частично затворено. 16 колеги са карантинирани. Добро състояние са. Говорил съм с тях. Те ще продължат да преподават онлайн от вкъщи. 4-ти и 12-ти клас минават в обучение в онлайн среда, така както беше миналата година. В това отношение сме направили всичко възможно учебния процес да продължи така, че все едно да няма никакво прекъсване. Тази сутрин учениците от 1-ви до 3-ти клас влизаха в училище през три отделни входа, а учебният процес се осъществява на групи от по 10 деца. Не работят столовата и лавката, спряне и училищния транспорт. Притеснение имам всякакви, даже не знам как се е случило всички, да не казвам всички учители да са развалени. Явно не се спазва дистанция, където трябва. Разбрахме, че има няколко болни учителя. Имаме естествено притеснения, но предпочитаме да са в училище, отколкото онлайн. От днес под карантина са и три паралелки в училище Васил Левски в Севлиево заради ученичка, която е дала положителна проба за коронавирус. Показва се, че в СИП формите, свободно избираемите предмети, има смесване на ученици. Това нещо ми обърнем внимание вчера и на ръководството на регионалния инспекторат по образованието, да бъдат прекратени този вид форми на обучение, на смесване на ученици от различни класове. По данни на регионалната здравна инспекция в Габрово, през последните три дни епидемичната обстановка в областта се усложнява, тъй като за този период има и над 40 ново заразени. Днес бяха взети проби на целия непедагогически състав на училището, а резултатите от PCR тестовете най-вероятно ще станат ясни в сряда. Мирела, благодаря ти за включването. След репортаж на БНТ за лошата храна, която се предлага на децата в 126 училище в София, днес стана ясно, че договорът на фирмата доставчик е прекратен. Проверката беше назначена от кмета на район Триадица след публикувани снимки във Фейсбук на възмутени родители за порциите в училището. Проверката е констатирала нарушения, има разминаване в цената на купоните, увеличена с 1 лев заради опаковката, което не отговаря на офертата на фирмата, спечелила конкурса за храната на учениците. Днес данните за разпространение на коронавируса в страната показват 58 нови случаи при направени 1103 PCR теста през последното денонощие. Това означава, че 5% от изследваните са заразени. Излекувани са 16 души, а жертвите на щама са 7, сочат данните на единния информационен портал. Скандална разлика в заплащането от здравната каса за пациенти с COVID-19 разкрива управителят на белодробната болница в Благоевград. Заради големия брой заразени у нас, много от тях се лекуват във вътрешни отделения или в специализираните белодробни болници в страната. На инфекциозните отделения обаче се изплащат по 1200 лева за пациент, а на останалите 400 лева по-малко. Защо? Подробностите в репортажа. Управителят на белодробната болница в Благоевград, доктор Петър Георгиев, ни показва снимка на 68-годишна жена, която има COVID-пневмония и съпътстващи заболявания. Ако тя беше лекувана в инфекциозно отделение, то здравната каса щеше да изплати на болницата 1200 лева за лечението й. Белодробната болница обаче получава доста по-малко – 766 лева и 70 стотинки. 33% е нагоре. И разликата за едни и същи болни, които са с еднакви тежки заболявания и не виждам защо на едните ще се плаща повече, а на другите по-малко. Частният случай не е важен, категоричен е доктор Георгиев. Проблемът е на национално ниво, защото са засегнати десетки, дори стотици терапевтични и пулмологични отделения в цялата страна. При нас конкретно за август 21 ще кажа, колко това са 9000 лева.
Е, не е много. Ами не е много, ма за нашата малка болница е много. И за септември ще се очертават още толкова, ети 18 000 лева. Ами аз си пътя отоплителния сезон с тия пари. Така че парите са много. На някой може да ви се виждат малко, за мене са много и за такива болници от нашия мащаб са много. Документално по здравните пътеки нарушения няма, но защо на практика се изплащат толкова различни суми за пациентите с COVID-19? Изпратихме запитване и до Здравната каса. Вече тече проверка по сигнала. Президентът Румен Радев наложи вето върху част от променените текстове в изборния кодекс. Според държавния глава, измененията се правили с цел служебна победа на управляващите. Сега с повече подробности включваме Милена Кирова. Милена, очакваме от теб да разберем още за аргументите на президента. Здравейте! Държавният глава Румен Радев разкритикува последните промени в изборния кодекс, които дават възможност на следващите избори да избираме как да гласуваме – с машина или с хартиена бюлетина. Според държавния глава, по този начин се обезсмисля машинния вот и се създава предпоставка за манипулация на изборите. И още президентът Румен Радев заяви, че законодателят е отнел възможността на Централната избирателна комисия да реши сама кой да се заеме с компютърната обработка по време на изборите, като сега е вменено това да се извършва от информационно обслужване. Румен Радев е категоричен, че отказът на властта да се вслуша в думите на хората тук на площада само удължава агонията. Вижте още. Трите месеца на многохилядни национални протести с искане за оставка на правителството и главния прокурор със свидетелство за дълбока криза на демокрацията. Сондажите регистрират рухналото обществено доверие в управляващите. Знаете, че изборите са фундаментът на всяка демокрация. И от тяхната честност и прозрачност зависи как ще продължаваме напред. Всички тези промени имат ясната цел да гарантират служебната победа на управляващите в предстоящите избори. Нанасяйки пореден удар върху правната конструкция на нашата държава. Отстъпва се от ясни законови положения и се създават предпоставки за съмнение в честността на изборите и за тяхното спорване. Президентът заяви още, че е за разширяване възможността на хората пряко да участват в държавната власт, но според него решаването на конкретни казуси чрез референдум, казуси, които по-скоро са в компетенциите на Велико народно събрание, води до смесване на две форми. След като президентското вето вече е факт, текстовете, които ще бъдат върнати, ще бъдат преразгледани обратно в Народното събрание. Милена Кирова за изявлението на президента и наложеното вето в изборния кодекс. Пенсионерите ще получават по 50 лева месечни добавки до края на пандемията, след което пенсиите ще бъдат индексирани. Това обяви премиерът Бойко Борисов. Той коментира и резултатите от частичните избори, на които ГЕРБ спечели в 9 от 16 населени места. Пожела и успех на партията на бившия си заместник Цветан Цветанов. Премиерът посети днес Ловеч и Леси Дрен. По 108 милиона лева месечно струват на бюджета месечните добавки за пенсионерите, но раздаването им ще продължи, увери премиера Бойко Борисов. След края на заразата от COVID-19 ще последва индексация на пенсиите. По време на пандемията всеки месец даваме 50 лева горе. И до като има пандемия ще бъде така. А щом свърши пандемията, вчера говорихме с синдикатите, с социалната министърка, ще го направим и това. Борисов определи резултатите от проведените вчера частични местни избори в 16 населени места като добра представителна извадка. От 16 в 9 категорична победа на първи тур на ГЕРБ. В 2 сме на балотаж. Общо 11. В една е една коалиция на Да, България там с Плевенско. В 2 е БСП. В 3 е ДПС и ГЕРБ 9. Резултатите ясно показват според премиера, че и в момента БСП и ДПС играят заедно. Навсякъде БСП и ДПС играеха заедно. То се разбра, че правят коалиция с БСП. ДПС и БСП.
На бившия си заместник в ГЕРБ Цветан Цветанов Борисов пожела успех. А като ги слушаш, нас вече ни да. Защо? Защото колегата Цветанов реши да си направи нова партия. Добре, пожелавам му успех и всички вие трябва да знаете, че не може един човек да стои 20 години до нас и после ние да кажем не е добър. Или не е хубаво. Това е едно да се разведеш и да почнеш да говориш за жена си или за мъжа си лоши работи. Не е красиво. Не е красиво, нали така? Щом е бил 20 години. Деца вика, децата останаха при мен и трябва да се грижим за тях. Жители на Лес и Дрен благодариха на Борисов, че е първият министър-председател, който посещава селото. В Ловеч Борисов посети катедралния храм Свети Свети Кирил и Методий, за чието завършване правителството е отпуснало през годините 828 000 лева. Ловченският митрополит Гаврил награди премиера с ордена на Ловченската митрополия Светите Новоселски мъченици. Вие устояхте на огромния натиск срещу вас, не затворихте църквите нито за Цветница, нито за Великден. И нямаше. Нямаше нито един. Увредихме здравето на хората. Премиера посети и частното начално училище Свети Седмочисленици, което е под егидата на Българската православна църква. Три дни остават до крайния срок, в който малките фирми, които все още се снабдяват с ток за бита, трябва да излязат на свободния пазар. Законодателят е предвидил гратисен период за всички, които не са успели. Още подробности по темата сега от Николай Минков. Ники, имат ли фирмите затруднения при този избор? Добър вечер. Нека да започнем с едно уточнение, че 49 са лицензираните търговци, които трябва да изведат близо 300 000 малки фирми от регулирания на свободния пазар. За целта имаше поставен срок 10 септември, в който бизнесът трябваше да избере своя търговец и още 20 дни до края на този месец, в който търговецът да придвижи всички документи на бизнеса, за да може той вече да се раздели завинаги с регулирания пазар. По данни на Министерството на енергетиката, специално за посвета у нас, до този момент само 20% от малките фирми са готови да напуснат регулирания пазар. Гратисният период за всички останали е до 1 юли следващата година. Вижте подробностите. Любослава Сенова е търговски менеджер във фирма, предлагаща оборудване за бани и поръчкови кухни. Още през лятото нейният шеф и възлага да проучи как става излизането на свободния пазар. Първото, което направихме, бе да си изберем търговец на ток. Това стана лесно, след като на страницата на КЕВР бе публикуван списък всички лицензирани търговци. Упълномощихме го да извършим прехвърлянето ни към свободния пазар и от тук всичко стана лесно и без проблеми. Има обаче определени условия. Лица, които сменят доставчик, трябва да са изплатили напълно задълженията си към текущия си доставчик, за да могат да изберат нов доставчик. Търговците предупредиха за подводни камъни. Много от клиентите, които на практика се мислят, че нямат задължения към досегашния доставчик и са си платили фактурата в пълния размер, имат лихви в размер на няколко стотинки, които се явяват допълнителна спънка за регистрация на пазара и смяната на доставчик. И се оплакаха от прекалена бюрокрация. След като държавата провежда политика по либерализация на пазара на електроенергия, трябваше да бъде извършена регистрацията на самите клиенти на пазара служебно, а не ние като търговци да минаваме цялата процедура, която всъщност изисква много време, човеков ресурс и усилия от нас. Фирмите, останали без търговец, след 1 октомври получават 9-месечен гратисен период за избор, в който ще се снабдяват сток от ЧЕС, EVN или Енергопро, чрез така наречените типови договори. Тези цени са близки до регулираните, в някои случаи и по-ниски от тях, така че разходът за фирмите по никакъв начин няма да се промени в тези 9 месеца до следващата година. От Министерството на енергетиката предупреждават фирмите да използват гратисния период и да се изберат търговец. В противен случай от лятото на следващата година ще получават ток от доставчик от последна инстанция. Доставчика последната инстанция е, как да кажем, спешната стая на енергетиката и там цената на енергията е по-висока. Тя може да стигне и два пъти от цената, която е на свободния пазар. Така че горещо препоръчвам на небитовите потребители да вземат това решение преди ключовата дата от 1 юли 2021 година и да имат сключен договор с доставчик.
Изборът на търговец не означава раздела с ЧЕС, ЕВН и Енергопро. Трите енергодружества и в бъдеще ще поддържат жиците, подстанциите и трансформаторите, ще отстраняват авариите и ще отчитат електромерите, за което клиентите ще плащат мрежови такси. Никия, домакинствата кога ще излязат на свободния пазар? Плановете на правителството са това да се случи на 1 юли следващата година, но до тогава има много въпросителни, на които няма отговор, и именно какво ще стане с енергийно бедните, кой ще ги компенсира за това, че на 1 юли битът също трябва да излезе на свободният пазар. Остават месеци, в които предстои да видим как ще се развие и този казус. Благодаря ти, Ники. Втори ден продължават ожесточени сражения между Азербайджан и Армения при оспорвания анклав на Горни Карабах, международно признат като част от Азербайджан, но контролиран от етнически арменци. Съобщава се за поне 59 жертви и двете страни обявиха обща мобилизация и въведоха военно положение в някои райони. Турция застана зад Азербайджан. Евросъюзът се обяви срещу външна намеса. Русия призова за незабавно спиране на огъня. На Горни Карабах съобщава за загуба на над 30 войници. Самообявилата се република твърди, че унищожила 4 хеликоптера и 36 бронирани единици на Азербайджан и си е върнала загубени територии. На Горни Карабах и Армения обвиняват Турция в оказване на пряка военна помощ на Баку. Срещу нас воюва не само Азербайджан, но и Турция. Използват модерно въоръжение и боеприпаси на турската армия, а също дронове и самолети. Азербайджан признава за загуба на един хеликоптер с оцелял екипаж и съобщава за унищожаването на 12 арменски ПВО системи. Баку обвинява Ереван в обстрел на гъсто населени райони, където са загинали поне 6 цивилни, а 26 са ранени. Турция призова Армения да прекрати окупацията на Нагорни Карабах. Населението на Азербайджан е с тюркски корени. Време е за край на кризата в региона, започнала с окупацията на Нагорни Карабах. Ще има мир едва след като Армения незабавно се изтегли от земите на Азербайджан. Руският външен министър Лавров е провел спешни разговори с ръководителите на Армения и Азербайджан. Призоваваме връждуващите страни към максимална въздържаност, отказ от всякакви военни средства за решаване на проблемите и избягване на стъпки към по-нататъчно изостряне на обстановката, която вече е във фаза на военно противопоставяне. Позицията на Европейския съюз е ясна. Всяка външна намеса в този конфликт е неприемлива и трябва да бъде избегната. Нагорни Карабах с площ 4400 квадратни километра се отдели от Азербайджан след рухването на Съветския съюз през 1991. До тогава имаше статут на автономен район. Примирие от 1994 се нарушава периодично. Поне 200 души загинаха при подновяване на конфликта между Армения и Азербайджан през април 2016. 16 са жертвите при сблъсъците от юли тази година. Американският държавен секретар Майк Помпео започна посещение в Гърция на фона на напрежението между Атина и Анкара заради спорни води в източното Средиземноморие. Той се срещна с гръцкия външен министър Никос Дендиас. Утре предстои среща с премиера Кириакос Мицотакис. Проблемът ще бъде разгледан и на предстоящата среща на върха в Брюксел. Турция вижда в нея шанс за преформулиране на отношенията с Европейския съюз. Американският държавен секретар Майк Помпео разговаря с гръцкия си колега Никос Дендиас в Солон. Това е знак за вниманието на Вашингтон към енергийните проекти в Северна Гърция. Изявления не бяха предвидени, но в обща декларация двете страни потвърдиха убеждението си, че проблемът с границите на морските зони между Гърция и Турция трябва да бъде решен по мирен път, в съответствие с международните закони. Напрежението между двете съюзнички от НАТО се изостри миналия месец, когато Турция изпрати в спорна зона кораб и започна проучвателни сондажи за природен газ. По-късно корабът беше изтеглен. Атина и Анкара заявиха готовност да започнат диалог. Европейската дипломация също е в ход. Тази седмица темата ще бъде разгледана на срещата на върха в Брюксел. Турция има специални очаквания. Вярвам, че със срещата на върха има възможност за рестартиране на отношенията между Турция и Европейския съюз. Това може да стане и виждам желание от страна на много членки на Евросъюза. Търси се дата за преговорите между Гърция и Турция, съобщи говорителят. Освен морските граници, ще се разгледат и въпросите за островите и въздушното пространство. Аз да ви кажа, че финалът днес е наситен с много красота. Победителите в тази годишното издание на световния конкурс за фотографии с дрон са известни. Снимката, която виждате, се нарича «Любовното сърце на природата» и показва кула, плуваща сред пасаж от Сьомга. Именно тя донесе наградата на австралиеца Джим Пикот в категория «Дива природа». Общо 45 наградени фотографии ще бъдат изложени в специална експозиция в италианския град Сиена.
От нас приятна вечер и довиждане.